Ветелина, имахте проблеми с дясното коляно. Да. От колко време? Ми около месец, нали, преди карах ревматизъм. Казаха ми, че пак се възстановява ревматизма и пак започва да ми болят краката. Добре, лежали сте в болница? Да, лежах 10 дни в болница, бях на антибиотик. Инжекции? Инжекции, по 4 инжекции ми биеха. И какво са? Ами дойдох си и след около 10 дни пак започна същата работа. Дойдох тук, нали, разбрах за вас. Дойдох, вие веднага ми помогнаха, те не усещам нищо вече. Няма да ми бъдат ставите дясно. Това беше диагноза? Ами беше отново ревматизъм. Беше изкълчен кръка долу. Сега вие казахте, че долу ми е изкълчен кръка. Аз казах, че коляното, вие казахте, нали, ще оправиме кръка, няма да се притеснявате. И какво стана? Ами сега вече не усещам болката, която имах преди. Сгънете кръка, коляното, отпуснете го. Проблем? Проблем нямам никакъв. Много ви благодаря.